Тази вечер в предаването на Жълтите павета. Трябва ли да бъдат разкрити досиетата във военното разузнаване? Според министъра на отбраната Николай Ненчев, във военното разузнаване са скрити най-мръсните тайни на тоталитарния режим. Какво мисли по темата политическия съветник на Тодор Живков Костадин Чакъров? И още. Отново половин България под вода. Отново има жертви. Има ли виновни? Коментар на Венцислав Лаков. В рубриката на тротуара. Сурва. Една приказка по пернишки. Очакваме вашите мнения и коментари по темите в официалната страница на предаването на Жълтите павета във Facebook, на електронната ни почта paveta@alfatv.bg, както и на познатия ви телефон 0882 100 110. Добър вечер, уважаеми зрители. Ясни са темите в днешното предаване за това дали военното разузнаване крие някакви мръсни тайни на тоталитарния режим. Ще разговаряме с следващия ни гост. Вижте кой е той. Костадин Чакъров е роден през 1947 година в Пловдив. Висшето си образование получава в юридическия факултет на Софийския университет. Работи последователно като първи секретар на ДКМС в Пловдив, съветник в Държавния съвет на Народна република България, заместник завеждащ в икономическия отдел на ЦК на БКП, политически съветник на Людмила Живкова и на Тодор Живков. Костадин Чакъров е председател на Съюза на комунистите в България от 2010 до 2013 година. Автор е на книгите «Вторият етаж» и «Нашествието на демократите». Добър вечер, господин Чакъров. Добър вечер. Ме направо към въпроса, защото господин Ненчев доста скандално се изказа за военното разузнаване. Какво мислите за думите му, че военното разузнаване крие най-мръсните тайни на тоталитарния режим? Първо, нека да съобщим една тъжна новина. Тя съвпада с темата, като че ли така съдбата е пожелала. Днес почина дългогодишният началник на военното разузнаване генерал-лейтенант Васил Зиколов, бивш командващ Втора армия, след което стана заместник-началник на генералния щаб по въпросите на разузнаването. И под негово ръководство разузнаването достигне много, много големи върхове. И на Балканите, и в Близкия изток, и в Европа. Той дали е чул тези нападки? Едва ли. Военното разузнаване. Едва ли, но той знае много добре атаката. Ние сме разговаряли, поддържахме връзка с него, виждахме си, той така имаше проблеми с зрението, но се виждахме, разговаряхме. А какъв човек беше? За какво работеше? За тоталитарен режим или за България? Абе, стигате, това са такива готови формулировки, тоталитарен режим. И да почнем да сравняваме едно по едно, стига с тия, значи, уморихме се. Комунизъм, фашизъм, Ленин, Сталин, Хитлер. В същото време България ще загина, държавата си отиде и от това противопоставяне криминалитета спечели. 60% от общинската власт в общините е в ръцете на криминалитета. Парите големите отидоха, получиха международно признание, настроиха се към съответно признание към структури европейски и световни и така нататък и на нас, на населението, подхвърлят още някакви таинства и конспирации. Какви таинства и конспирации? Военното разузнаване на България има дълга история и то беше много силно също така далеч преди 9 септември. Царското военно разузнаване на Балканите тогава, главно периметъра на действие на България, Балканите, водеше от Рео 1, Рео 2 е контрразнанието, Векере, а Рео 3 полковник Костов. И то залага много успешна агентура в всички Югославия, Гърция, Турция и така нататък. И тъй като тогава не има големи техники, това е така наречената полева агентура, която е около летища, казарми и следи за всяко мобилизация, движение на войски и на хора и така нататък. То прерасна след това вече, след като така българската армия се развиваше и военното разузнаване съответно, той имаше много средства. В него имаше много кадърни кадри. Тоест, има ли приемственост между царското военно разузнаване и това на комунистическите служби? Искам да ви кажа, че агентурата на царското военно разузнаване беше запазена. Тоест няма фашистка агентура и комунистическа агентура. Това са хора патриоти, които работят за България. И една голяма част, аз съм имал на изхода, разбира се, информация, която сме ги получавали, но всяко движение на войски в нашите съседи си улавяше веднага. Например, получихме много бързо такива информации. 80-те години, 4-ти армейски корпус, Турция, е огромен, много силен, могъщ, премина към превъоръжаване. Минаха от дизелови на бензинови двигатели, ще се сръчат за няколко часа да нанесат удар до Пловдив. Бойната готовност, въобще с нареждането и боеприпасти бяха качени. И всичко това беше така
по един определен начин бяхме информирани българската държава, тя беше предпазвана и Живков това тогава се срещна с Кенан Еврен и му разказват някои неща, доста нелицеприятни, като доста грубичко и брутално, като така властодържатели му каза, че никакви илюзии да не си правят, защото ние разполагаме с ядрено оръжие. Ядрените заради обаче не бяха в България. Имаше с Живков, Торжико беше против това, да не сме мишена. И те за 2 часа, по данни на военното разузнаване, ако имаме обстановка за нападение, от Киевски военен окръг трябваше да кацнат Безмер и Телиш. Телиш беше един от най-големите, Безмер беше също среда, СС-23 и удара беше насочен към Истанбул и пролевите Босфор и Дарданелите. С 2 удара ракетни, Босфор и Дарданелите трябваше да бъдат затворени. После пролевите, Средиземно море, Черно море се затваряше. Така че ние бяхме 106 000 армия, сега е под 20. Имахме 4 000 танка, сега имаме 80. Значи за една минута изстрелите, които можеше да даде българската армия, надвишаваха армиите на като боеспособност на армиите на НАТО. Тоест тези хора са се борили за нашата национална сигурност. Ами, няма за друго за какво. Забирайте, че... Не за тази на комунистическата власт, а за сигурността на българите. Армията сега има партия на власт. Ей, като има партия на власт, партията е едно, държавата е друго. Е, тогава този, от кой е спуснат министър Николай Ненчев, вижте в контекста сега на казаното, при положение, че той даже мисля, че ще започна дела срещу него, казва, че тези разузнавачи, военните, са приличали на днешните терористи. Военното разузнаване са възлагали функции да участват в диверсии. Диверсията не е ли вид тероризъм? Чакай, сега това е време на война. Ето бе, тогава НАТО имаше операция Гладио. Тоест диверсионни групи, които трябваше да започнат да взривяват мостове, тунели, обекти и така нататък. Това беше кодовото Гладио, на латински означава меч. Значи тогава НАТО, цялата организация е диверсионна. Ми разбира се, че е диверсионна. Значи една от направленията на турската държава, която сме били противници, сега не знам колко сме приятели, беше в това. Турското население да взема проходите на Стара планина, Върбишки, Твърдишки, Дюлински и така нататък, за да може евентуално в случай на сблъсък руските войски да бъдат прекъснати, да могат само с въздушен десант да дойдат, да не могат да с техника, тежка техника и танкови и с войска да влезат. По същия начин се даваше команда населението от Кърджали да взема селата над Пловдив, Горни Воден, Долни Воден и от Якоруда до Татък, да се взриви така, че Родопите да може да се влиза не по пътища, да може с десант, който десетократно отслабва силите на една армия. И добре, всичко това, тази армия зад граница, това е нещо, без което нито една държава не може. Добре, вие понеже казахте, не знам сега Турция приятели ли са ни или не. Ето, например, за намерението на господин Ненчев да разкрие досиета на военното разузнаване. Десислав Чуколов от партия Атака заподозря за това намерение, че господин Ненчев обслужва интересите на турската държава, искайки да разкрие нещо толкова важно. Какъв е по образование господин Ненчев? Не се сещам в интересите. Горски. Горски? Да. Военен горски. Аз не знам по силата на каква история, на каква биография той поема националната сигурност на една държава. Ма така никой не се е подигал с българската държава. Фашисти, комунисти, каквето ще ти от печенезите насам, такава подигравка с българския народ и българска държава няма. Слага случайни хора, начало на отбраната, една система безкрайно деликатна, чувствителна, професионална, морална и така нататък да се подиграва. Да, има хора, които смятат, че това той го прави от глупост, обаче има и такива като партия Атака, които смятат, че го прави в изгода на чужда служба. Вижте, кое е вярно? Тъй като става въпрос и едното и другото. Аз първо мисля, че при тях така самочувствието, че са в предния край на историята, това тия така наречени демократи, които дойдоха. И 25 години мисля, че това всичко, което го правиха със самочувствие, че те са последната дума, че историята свършва до тях и от тях нататък започва някакъв друг свят. Вижте, ето, например, тия дни си отиди Желю, да кажем, лека му пръст. Нещо, което засяга националната сигурност. 90-та година, аз съм го казал и друг път, но сега ще го кажа за зрителите на вашата телевизия. Първите избори СДС спечели в големите градове. Малките села и селата и малките градове спечели БСП. Желю пръв формулира, че това се дължи, тъй като формата на собственост
Формата на собственост е колективна. Тоест, тогава все още имаше АПК-та, колективни форми, механизация и така нататък. И за първ път го формулира в Париж, една среща с Горбачов, 90-та година те срещаха, и сега дойде в България и казва, че ние ще разрушим тия форми, за да не можете да бъдат опора, патерица на комунисти, т.е. на Българска социалистическа партия. Сега, т.е. той обслужва пропагандна теза, партийна, не държава, не икономика, не продоволствена база, не стратегия, не хора. От това и започна масовият терор, такъв на разгром на българското земеделие. Две неща искам само да посоча, две цифри. Едното е, ние имахме 12,5 милиона декара поливни площи. Това бяха от всички язовири, 2000 язовира се направи от тая лоша тоталитарна държава. И от тях 12,5 милиона декара през канали, хидромелиорация, помпени станции, всичко това отиваше в полето. Сега имаме 370 хиляди. Всичко е разгромено. И когато казаха, че почва ликвидация, всеки за да си вземе земите в реални граници, каналите, помпените станции, електроника, всичко това беше разбито, раздадено, разпродадено. И сега какво има? Две неща. Първо, има 2000 бомби, вода, вижте как се дави България. И те се взривяват защо, от време на време. Защото при всеки дъжд, защото Господ го е направил така, че водата тече по река, той не е проектирал Господ Бог, че ще има язовири. Сега има язовир, огромна вода, милиони кубически метра и е пускат по реката. Не може да тръгне по каналите, да тръгне по полето. И сега кой ще носи тази огромна отговорност на тази опасност, която надвисна? Пропагандисти, хора, политиканстващи, интелектуалстващи, които се накичаха с думи демократия, хуманисти, цивилизация, не знам какво си, и удариха националната сигурност на България. Вие като казахте за това нещо и да продължим пак тема сигурност, понеже Атака внесе предложение точно за тези язовири да се одържавят, да се отнемат от тези концесионери, които значи, не могат да работят с тях. Значи 31 организации с техника, съвременни, които бяха за реките и язовири за пускат лична. Няма ги. Значи това първото, което е България, на България, на нейната национална сигурност, надвисна опасност, която при всеки дъжд, при всяко топене на снеговете, загиват хора. Е, кой е виновен за това? Кого разстреляха? Кого осъдихме? Втория момент. В българското земеделие, българското селско стопанство бяха заети 43% от заетите бяха цигани. Главно във фермите. Те работиха. Другите бяха в строителството. Добре. Разрушиха фермите, разрушиха всичко колективно, циганите останаха без работа. Разбирам, понеже язовирите сега е наболяват тема. Да. Те не искат да гласуват това предложение. Някои излизат с доводите, не е демократично, не било пазарно. Обаче не трябва ли вече държавата вижте, да се прибере? Вижте, първо трябва да се прибере тази философия, че държавата трябва да бъде прогонена. Е, докъде я докарахме? Престъпност, кражба, с това прогони на държавата и нейните структури. От това имат определени хора интерес. За съжаление всички го виждат, но тези, които са честни и го виждат, нямат пари. А тези, които имат корисни интереси да прокарат такива решения, те имат пари и много добре в парламента и в медиите. И да говорим за интересите. Разсекретяването, да се разкрие досиетата на военното разузнаване, чий интерес ще обслужи? Първо, две теми има, с които българина, понеже вижте сега, вие сте патриотична телевизия и партия, но аз последните години, и това, което направих 25 години, започвам така да разсъждавам по друг начин. Българин е плашлив, той много лесно се плаши. Като излезеш и му кажеш, НАТО го иска, Европа го иска, и той веднага млъква. За него това е никакъв аргумент не е. Кой е той от Европа, бе? Що не ни го покажеш? Защото ще кажеш, посолствата ни казаха, нашите приятели, атлантическите, европейски, така. Чакай, бе, докараме един да го вида. Ето, помните, дойде, само Волен Сидоров реагира, някакъв царво европейски дойде, дето каза в парламента, тая партия, то ще бъде мистерприятел, той е он и така нататък. Да. Дол, Джозеф Дол. Да. Кой си ти, бе? Какъв си някакъв си френски или какъв да знам какво, как да го нареча? Той е на същата позиция, на която е Станишев в българина, ПЕС. Да, българина е възпитан, знаете ли как, на преклонение към Запада, тук е към Шика, тук е господара, тук е корабията. На изток, Русия, те са нещо друго. Тоест, те могат да ни дават, но това е някаква друга цивилизация. На цивилизацията спира до граници на Русия. А виж, Запада, това е нещо друго. Българин е възпитан едно сляпо преклонение. И ето виждате гърци как скочиха на цял свят, скочиха и трябва да се получим от тях. Но и в този смисъл всички решения, които се прокарват, достатъчно да кажеш Европа го иска и толкова съм разговарял и с Андрея Луканов, когато проде тази прословута програма, ранната я поеха.
вижте, Европа и Америка искат от нас да станем капиталисти, ние да капитализъм, ние ще направим капитализъм и ние ще бъдем капиталисти. Няма история, няма справедливост, няма нищо. Тогава си спомня, че казах бе, Андрей, числата ти си повече, викам, менеджер, търговец и така нататък. 120 хиляди бяха търговци в България до 9 септември. 160 хиляди бяха занаечиите, обедини в горе, в съответните камера, лига, отделно едрите индустриалци. Всички те, по силата, която дойде Суслов, премахнаха всички, цялата предприемаческа гилдия беше премахната. И те попаднаха освен всичко за правителни списъци. Т.е. влезаха като бивши. И през тези всички години те хора, те и техните деца страдаха. Изведнъж идва някой и казва, ще правим точно обратното. Частна собственост, държавното е лошо, разтураме, разваляме го и така, безогледно. Сега вече посягате на националната ни сигурност. Абсолютно. И, Турция не мисля, че е станала приятелска държава. Поне по думите на президента и който има претенции към територии. Турция е 500 години на Балканите. Няма кой да измести. Русия е 300 години на Балканите. Никой да не си прави иллюзия, че тези две държави може да ги заобиколи. Те имат една стара агентура имперска, те имат няколко империи. Турската, руската и английската, които са дългогодишни империи. Те знаете ли как работят? Вербова агента, съответна държава, етност, религия и така нататък. С една единствена задача. Той да вербова сина си. Сина да вербова внук. И след 100 години излиза агент, който не е бил нито на школа, нито е вербован, но той има директива. Това са имперските държави, които стотици години са имали присъствие. Така че ние в момента не можем да кажем кой кой е. Ето, видяхте колко неща излизат изведнъж непонятно. В момента това става с пари. По всички български телевизии върват филми за възродителния процес. И то по най-вулгарни... Заедно започнаха тези кампании. Да. Срещу военното разузнаване и отново припомня. Всичко това не е трудно, като го събереш, да видиш, че за това има ръка. Тази ръка, това са парите. Сега, това искам да ви кажа, че ама тези пари обслужват нечи интерес. Каква е целта да се разбие военното ни разузнаване? Никой не бива да очаква от Турция. Тя е мъдра, стара държава, имперска. Тя си знае възможностите. Нито не може да очакваме от нея война. Аз от което мога да очаквам, това е да направят един дано да сбъркам и дано Господ да на запази, да направят един референдум за една културна автономия. Тоест език, образованието е при тях, икономиката в тия региони е при тях и 9 области, вече на базата на Косово, на Крим и така нататък, вече има достатъчно прецеденти. Това, което се мъчат испанците да направят, това, което се шотландците се опитаха да направят. Така че те ще го направят тук много лесно, ние даже няма и да се противопоставим. Става разлика, че тук това са българи, с мюсюлмански пора. Те аз са българи, мюсюлманско вероисповедание, докато там в Крим си религията ни разделя. Те, аз съм докладвал и преди да тръгнат турците за тази голяма екскурзия, която жив го обяви, направихме, аз съм докладвал пълният набор от социални показатели. Тези хора бяха по-друга българския етнос живееха. Привилегии имаха, документи съм показал, който никой, разбира се, не обръща внимание. И жив го каза следното, като завърши, че това е един чист физически и духовно, и морално народ. И ние като нация много бихме спечелили, ако се интегрираме. Но вика, тази религия ни разделя и ние като сме безпомощни. Ние бяхме някакви фантасти комунисти, давахме класово партийни, интернационални, така, нищо подобно. Оказва се религията, че е много по-силна, всички директиви, огромен брой документи има, които казаха, няма да се жените за българи, няма да ходите в общини, няма да ходите на техни ми прати, никакви дискотеки, даже няма да говорите с българите. И го изпълняваха. Майката родина, Ана Ватан, това го искаш и те го изпълняваха. Тоест, тук има базови ценности, общочовешки, не класово партийни и някакви абстрактни понятия. Това, което сега стъпи Путин и направи Русия силна, е това. Ние бяхме вече много уморени от една комунистическа пропаганда. То конгрес, у нея указания, на то, но не. Путин какво направи? Бог, цар, отечество. Върна Симеоновския, Преображенския, той е он и така нататък. Тоест, справедливо ли е да се сравнява Русия с Съветския съюз? Защото, примерно, сините шамани така правят. Вижте, може да се сравнява, макар че е доста различна страна, но това, което прави впечатление, тя отиде на тези естествени лостове. И вижте сега защо Съединените щати може би ще загубят при тях. Те не познават тая тяхната психика. Тя е източна, азиатска. Източна, не в този смисъл азиатски на крайните, на периферията, но Путин е човек, който владее бойните изкуства. Източните бойни изкуства.
Какво е важното при тях, което той говорее? При източните бойни изкуства никога не нападаш пръв и никога не посрещаш удара пръв. А тактиката е към енергията на противника, добавяш още малко енергия, той пада. Тоест, собствената му конструкция, собственото му телодвижение служи като средство, срещу което се обръща срещу него. Точно това прави и Путин в момента. Точно една азиатска бойна техника. Американци върват към бедни народи, нямат ресурс, пазарите се свиват, те са в упадък, интелектуален упадък, нямат вече тези морално-политически послания, които имат. И също време той ги пуска, ето сега една Украина 45 минути, ускотява от глад и от напрежение. За какво има на американци тази държава, когато те не могат както при нас. Елате и ние ще ви направим богати. Българина, това беше двигател... Точно да се върнем към българската война, защото в момента просто да навържа събитията. Атака срещу военното ни разузнаване, припомняне на възродителния процес и на хуване на радикален ислям. Свързани ли са тези неща? Свързани са, разбира се. Вижте, никой да не си въобразява, че тая територия, земята на нашата, на България, Тракийска, Добруджа, Мизия, е с най-висок коефициент на хумусно съдържание в света. Ние така го криехме. Сега той кадастър го взеха и техните министерства го раздадоха където трябва. Така че ние сме вече в последната точка, или референдум, или просто България вече от държава да се превърне в едно населено място. В момента сме изпаднали в управление 300-400 партии, десетки хиляди граждански неправителствени организации, купени, подкупени, медии също купени, подкупени и така нататък. Вие в едно интервю четох, говорите за купени политици директно. Да, вижте, купуването на политик става не директно или вербовката му да го запишеш в някакъв тефтер. Достатъчно е да получиш потупване на одобрение от Европа и от европейските посолства и в България се отварят всички врати. И веднага ставаш министър, депутат, получаваш одобрение по неведоми пътища. Дали си в тайно общество? Каква ти е сексуалната ориентация? Нормална ли е? В тайни общества или агентурните? Никой нищо не знае, защото растежа не става пред очите на всички. Каквото ще да говорят, обаче при социализираш мярка, при която трябва да си започнеш от населеното място, не можеш да си от Силистра да отидеш в Смолен, трябва да те издигнат хората, кой каквото има да каже за теб да го каже, а не това нищо. И беше изключено престъпник и да си престъпник и простак и да управляваш село, град, държава и така нататък. От тези управляващи, освен, нали, че говорят за възродителния процес и колко е бил жесток и също време се опитват да разсекретят военното ни разузнаване, те са за нахлуването на нелегални мигранти в България. Наричат ги беженци. Сред тях има радикални елементи. Готвят ли ни всъщност подмяна на самото население? Вижте сега, за този хора, референдум, за който споменават, за присъединяване. Тези хора са добре обезпечени. Сметки са им в чужди банки. Ето един президент Росен Плевнелиев. Има имение, не говоря апартамент, имение на Черно море, на Черноморския бряг. Има в София, има в Банско, има на Бяло море, има в Кипър. И той може където си иска да ти и пари са му навън. Той е защитен. Богатите също, камери, кучета, охрани и така, те са защитени от посегателства. Дали на беженец, дали български криминал и така нататък. Но мисълта ми е, че това, което трябва да се направи, тъй като пак повтарям, българин е страхлив, той не тръгва. Той тръгва, когато влезе чужда армия, тогава свирепява и става зъл. И тогава тръгва да отмъщава и тогава става много непочтен. Но мисълта ми е, че аз така от една година не ми остава време, ако ви може да ни помогнете, трябва да направим нещо друго. Знаете ли какво е то? Една тактика на Махатма Ганди в Индия, който я наложи. Една пасивна съпротива, която срутва всяко управление без насилие, без стрелба, без диверсия и така нататък. Знаете ли което е? Данъците. Спираме да плащаме данъци. Ето, вестници в България до един никой не знае капитал. Кой е собственик? Добре, нямаш. Спираме да купуваме тези вестници. Той е вестник. Българи няма да ги купуваме, защото не знаем кой е собственик. Ами те за един месец са свършили. По същия начин спираме да плащаме данъци. Ето, вадат списък, при което служителите, сътрудниците на Министерството на вътрешната и държавна сигурност, които се борели, изведнъж са престъпници, илустрации и така. Ами добре, щом сме втора категория, спираме да плащаме. Член 6 от Хартата на Европа. Правителството са дължни да осигурят добро управление. Аз си плащам данъка, ти не му правиш. Добре,
Значи ти направиш втора категория, чак, няма да си плащам данъците. Ми само за един места държава ще падне. Ето и ням, не е необходимо да стреляш, да биеш и така нататък. Ето една, така изгоних англичаните от Индия, Махатма Ганди. Ама те дойдоха на власт това управление, защото биеха и хвърляха павета. Това е така, биеха и хвърляха, но вече, вижте, България тогава беше зашеметен. Тогава вървеше, влизаме в Европа, Европа нахрани, НАТО ни брани, ние стъм, нашата задача ни да псуваме комунистите. Псуваме ги и Русия псуваш, Путин псуваш и получаваш перспектива, развиваш се, получаваш поръчки, ставаш община, министър, какъвто ще ти. Ето, вземете, кой може да търпи така да се подигра с българщината? Росен Плевнели, първ антикомунист. Баща му щатен работник на окръжна партия Българска. Майка му член на партията, партийка, не казвам комунист, защото комунист е различно, той е кауза, партийка в математически момент. Той самия партиец. Президент, пръв антикомунист, пръв анти... Добре, Бойко Борисов, баща му началник отдел столично управление на МВР. Член на партийни комитет, той самия партиец. Антикомунист номер едно. Цецо Цветанов, ами той е офицер от държавна сигурност. Защо не плешивия лишвят Евтим Костадинов в Москва? Той е офицер, направиха, че бил такъв вълнонаймен и нещо цивилен. Нищо подобно. След като завърши ВИВ, той беше в отдел кадрен от управлението на държавна сигурност, информационното седмо и неговите институти и така нататък. Цецка Цачева, всички. И той българин търпи едно такова корисно поведение. А аз не знам тия хора, не ги ли е страх? Те са християни, не ги ли е страх от Господ Бог, че ще накаже тях и техните потомства? Нагло, брутално един интерес прокарват да преследват хора. Това е много страшно. Така че военното разузнаване в този смисъл, това е втори опит да се посегне на военното разузнаване. Първият е 46-7 година, когато България беше в добри отношения с Югославия. Тогава Тито постави въпроса да се издаде агентурата директно. Живи хора, жива агентура в Югославия. Тогава нали ние бяхме ги окупирали, имахме там агентура. Добре, че Сталин и Тито се скараха, иначе кой знае какъв позор ще да стане. Така че в България крайно време да се върне смъртното наказание за държавна измяна и национално предателство. Трябва да се върне, да се възстановят тези текстове, защото, извинявам се, ние живеем в джунгла, зверилник, и да се опитаме с някакви други мерки на други общества, които при други обстоятелства непрекъснато ни ги пъхат в очите. Казвал съм го и пак го казвам и скоро дах интервю, което го формулирах така, че за 25 години това, което получихме като права, свободи, благоденствие, просперитете с безвизов режим да отидеш да миниш нужниците на европейските либеросерховци. Да. Това получихме за 25 години. Срещу което те ни ограбиха банките, земята, фирмите, превърнаха на една страна, която единствено можеш да откриеш бира, скара бира, можеш да въртиш проститутки, да въртиш дрога и така нататък. Целият народ се губи, даже земете и църквата. Колко е поразиха, дето толкова много говорят за църквата. Църквата имаше 7 секти и църкви, освен основните вероисповедания. Ислям, християнство и така нататък. Имаше там тия петдесятници, на другия ден там, 5-6, които се контролиха, имаха 15 000 членове. Там имаше агентура, свещен сред църквата, както е в цял свят. Сега знаете ли колко има църкви? Регистрирани. 104-5 с 200 000 души членска маса в тия църкви. Знаете, и в тия секти. Не знам, защо мълчим? Етично... Агенти имало. Да, не знам колко етично това обаче е да има агенти в църквата, обаче има и още един много по-голям проблем, че в мюфтийството Недим Генджев, когато го освободиха, той се оказа, че е бил агент на държавна сигурност. Той беше капитан, очевидно, Сте имали проблем с това вероисповедание, само че на негово място в момента, начело на мюфтийството, е човек, който е протурски настроен, неосмански. Той не го крие този човек. Сега иска да правят нови ислямски институти и така нататък, което може би е по-опасното, защото сменяш агентура на българската държава с агентура на чужда държава. И, да, всъщност Недим Генджев го каза това. Да. Каза, вижте им на тези парите, откъде идват, от Саудитска Арабия, ходят в Турция на... Българската държава вече няма сили да се защити територията. Имам един въпрос към вас от зрител. Христо Пейнов.
Здравейте, господин Николов. Вчера съвсем случайно срещнах господин Чакъров в метрото. Имах честта да го поздравя лично за всичко, което прави, мисли и говори. Имайте предвид, че има доста млади хора у нас, които са наясно с миналото и настоящето, но за жалост не им се дава трибуна. Затова нека господин Чакъров знае, че говори от името на хиляди хора и да приеме с охота всяка покана за гостуване, дори в мейнстрим медиите. Въпросът ми към него е следният. Кое го накара да се откаже от председателското място в Съюза на българските комунисти? Какви са причините за получилото се наскоро вливане на Съюза в редиците на БСП Лява България, партия, чиято върхушка е съставена изключително от лобисти, едри за мащабните ни капиталисти, нямащи нищо общо с лявата идея в България? Между другото, и вие много пъти сте критикували БСП. Сега, и то справо. Аз се освободих, вече не съм председател, съм редови член, което ми дава по-голяма свобода, вече млади хора. Това са естествени житейски и политически процеси. Досегашният председател на Че Гевара, младежката нация, Павел Иванов, една мощно ядро. Пуснахме ми тях, защото те работят по интернет, работят много активно и така нататък. Дори имат връзка с гръцката комунистическа партия, с Ириза и така нататък. Не знам дали знаете, на Ципрас, сина му, името му е Ернесто Че. На самия Ципрас. Въпросът е, че БСП няма нищо общо с Сирия. Сега БСП Сирия. Няма нищо общо. Сега там се извърши една промяна, т.е. Сергей Станишев извърши своята погребална функция, погреба с копие тази партия. Сега идват хора, които са така, имаме надежда, че ще възстановят, ще вдигнат тая партия и имаме тая надежда. И в този смисъл искаме да помагаме да се върне на социалната и политическа база и да потърси отговорност. Ма тъй като бяха на власт, само да ви припомня, санкциите срещу Русия одобриха. Отидоха да се да легитимират Киевската хунта. Те всички те са най-прозападна, най-проатлантическата партия и така нататък. Сега, да, трябва да говорим за баланс в отношение с Европа и с Америка и с Русия. Но тая е нагла антия. Но няма баланс. БСП няма баланс. Там няма никакъв баланс. Няма никакъв баланс. И фактически те се крепят на този капитал, за който ви казах. Отказваш от миналото, ругаеш го, наругаеш Русия, защитиш чуждия интерес, който по всякакъв начин така го толерираш и получаваш възможност, получаваш така копчето на мандарин едно време в Китай, знака за благородство е било едно копче на мандарин, получаваш знак за благородство. Те получиха знак за европейско благородство и трябва да ви кажа, че аз исках да отида на съд БСП, да им се отнеме служебно правото да бъдат правоприемник на Българската комунистическа партия. Някъде да бъдат социал-демократи, каквото искат да бъдат, тяхна воля. Но не може да вземеш едни лозунги, едно оръжие. Един въпрос искам, който ще го задавам непрекъснато. В програмата РАНАТ, която е политическата организационна управленска програма на Българската социалистическа партия, е записано преамбюла. България тръгва по пътя на капитализма и пазарната икономика. Искам да задам и на това ръководство въпроса. Кой конгрес, пленум, конференция, кой легитимира, кой възложи, кой на Българската социалистическа партия да издигне това програмно искане, без кого го съгласува, кой им възложи, кой ги легитимира, кой им даде мандат. Нито конгрес, но всичко тайно се върши и продължават така е, едно 200-300 хиляди да смятат, че това е наследника на комунистическа партия и живеят със стари спомени. Добре, благодаря за това гостуване, господин Чакъров. Предаването остава да видите. Отново половин България под вода. Отново има жертви. Има ли виновни? Коментар на Венцислав Лаков. В рубриката на тротуара Сурва. Една приказка по пернишки. Очакваме вашите мнения и коментари по темите в официалната страница на предаването на Жълтите павета във Facebook, на електронната ни поща paveta@alfatv.bg, както и на познатия ви телефон 0882 100-110. И така, уважаеми зрители, до известен степен ще продължа предишния разговор, защото вчера на 1 февруари бивши партийни секретари, комсомолци и всякакви такива се надпреварваха с речи да осъждат комунистическия режим и да отдават почит към жертвите на този режим. Това е все едно, представете си, Български хелзийски комитет след време да осъди провеждането на гей паради. Абсолютно същото и точно в тази връзка предлагам, нека на 1 февруари, ако някой ще говори срещу комунистическия режим, срещу престъпленията му, да са хора като Илия Минев, той, за съжаление, починал.
но сигурно има и други. А пък на 2 февруари днес, нека да говорят такива, които са обърнали резбата. Тоест, бивши пребоядисани комунисти, защото днес знаете, че едни други, които са обърнали резбата, само че сексуално го възприемат този ден като празник. Между другото, днес е най-българския, най-мъжкия празник в България, Петлюв ден. Та, докато слушахме тези велики речи и слова, примерно на Росен Плевнелиев, аз не чух никаква критика към агент Гоце, Георги Първанов, който е в момента участник в четворната коалиция. Бойко Борисов, бивш комунист, който преди време се така признаваше възродителния процес като нещо хубаво. Обвиниха го, че се атакизирал. Той после стана приятел с Ердоган и започна да говори осъдително за възродителния процес. Никой не каза нищо за другарите Красимир Велчев, Цветан Цветанов, Меглена Кунева, Пръмова, снаха на Пръмов. Никой нищо. Нито за Красимир Каракачанов, агент на ДС. А да чуем всъщност какво каза Росен Плевнелиев на 1 февруари. Да посочим истината за комунизма, да затворим веднъж за винаги тази страница достойно в името на нашите деца, за да гледаме напред, а не назад. То да посочим не само истината за комунизма, но и за спасението на евреите, за възродителния процес, за 20-те години, за атентатите, за 30-те години, за фашизма, за всичко, за прехода. Да го кажем, да го посочим, за да ни олекне. Така, аз не чух нито дума от Плевнелиев, който говори за атентати, да каже, примерно, за атентатите на гара Буново, извършени от турски сепаратисти. Нещо, срещу което са се борили българските служби. Срещу турския сепаратизъм. Нито дума от Росен Плевнелиев, който правил, забележете, прочит на 20 век. Събитията от 20 век трябва да бъдат разгледани. Ми добре, сега 20 век, уважаеми зрители, започва от 1 януари 1901 година и свършва на 31 декември 2000 година. Само ще ви дам още един пример какво се е случило през 20 век и Плевнелиев никога няма да си обърне езика за това нещо. Примерно, миналата година знаете, че отбелязахме 101 години от разорението на тракийските българи. Тракийските българи, прогонени от редовната турска армия с огън и меч. Много народ е избит. Изнасилени жени, заклани мъже, деца. Въобще зверства на редовната турска армия, които се случват, забележете кога, през 1913 година, господин Плевнелиев, и това трябва да го отбележите. И между другото, сега давам един кос на патриотите, които са в властта. Да понатискат малко правителството, да извършат нещо българско. По отношение на тракийските бежанци, благодарение на Атака при първото управление на Бойко Борисов, преди той да започне да се целува с Ердоган, Атака задължи чрез гласуване в Народното събрание Министерски съвет да започне да търси обезщетение за тези българи от Турция. Защото това по време на тези събития през 1913 са засегнати животите на над 200 000 българи. Така че ето патриотите могат да продължат това дело и да кажат, помните ли, че Атака ви накара да търсите обезщетение от Турция? Хайде, започнете да го търсите. Естествено, не възлагам големи надежди на тях. Но, понеже Росен П. По настоящен президент критикува комунизма, главно в речта си, искам да ви кажа какво разкри Антон Тодоров съвсем наскоро. Така, от писмени свидетелства, до които се е добрал политологът, става ясно, че президентът е бил член на вузовски комитет на БКП като представител на факултета по техника и технологиите. В периода 86-87 Плевнелиев е спирал хора от научна кариера поради нездрав класов произход. Тук сега вече почваме си и говорим за разрушени съдби. За това, за което говори Плевнелиев и за което осъжда комунистическия режим. Така, и сега ни разкрива господин Тодоров. Вузовския комитет и неговото бюро бяха хиените на комунистическата диктатура във висшите учебни заведения. Може да пуснем даже Росен Плевнелиев, текичко да го виждаме. Защото за него говорим, къде е членилово. Те решаваха кой да бъде допуснат до конкурс за асистент, до хабилитация и кой не. Кой да прави научна кариера и кой не. Кой да бъде допуснат до конкурс, кой да отиде на специализация в чужбина и кой не.
съсипваха маса човешки съдби и, пише Тодоров, Роско е бил в тази структура. Вдигал е ръчичка и избирал бюрото на Вузовския комитет, която е наричана инквизицията на ВМИ, Ленин. И си дава пример. Примерно, писание. До бюрото на БКП при ВМИ Ленин. Докладна записка. Предложенията за участие в конкурси за асистенти. Поради нездрав класов произход, възразява срещу допускането в конкурса за асистенти на следните кандидати. Красимира Любомирова Христова от Правец, английски език. Нина Епрат, Агопян Ганчева, Правец, микроекономика и така нататък. Е, такива неща са се писали в това бюро, където е бил член господин Плевнелиев, антикомуниста. Там са сипали съдби. Той ще поеме ли вина за това, че участвал в такива сдружения? Така, понеже споменават за възродителния процес. Те дали сега играят ДПС, Борисов и там останалите от четворната коалиция по свирката на Турция Ердоган. Само, че когато излезе ДПС да говори за възродителен процес, става много, много смешно, защото Лютви Местан, агент на Държавна сигурност, от 79-та до не знае но кога. Може и други. Ахмед Доган, 1974-1988 агент на Държавна сигурност. Между другото е давал идеи за възродителния процес. Рамадан Аталай, той от 82-та до 1990-та година. Пак ви припомням Бойко Борисов, който пък едно време е бил член на БКП. Напуснаме дори МВР, за да не се разреди с партийната си книжка. Представете ли си колко обича от тази партия? Ами той преди време, подсещам ви, оправдаваше възродителния процес. След това го натиснаха от Турция, от евроатлантическите партньори и се отрече от това, което е правил. И така, сега да пуснем още нещо, урок по антикомунизъм, защото той се проведе в парламента на 1 февруари. Искам да попитам младежите какво им е разказала председателката на парламента госпожа Цецка Цачева от нейния личен опит като партиен секретар на БСП, БКП в Плевен. Ще ви кажа следното нещо. Много хора питат какво помните вие, които сте родени след 90-та година. Аз помня, че дядо ми до последния си ден се бореше с рак, получил вследствие на заплаха да влезе в Белене. Само това ще ви кажа. Не, въпросът ми не беше за този урок. Личният урок от вашите водачи. Истина млада, като виждам госпожица или госпожа, трябва да знаете следното. Човек греши в живота си. Човек може да допусне грешки. Важното е следното. Какво е направил след това? Така, вижте как я оправдава Методи Андреев. Запомнете това оправдание. Важното е какво си правил след това. Между другото, така направих справка да си щатен партиен секретар на първичната партийна организация в Общинския народен съвет в Плевен. То е равно на това да си нещо като местен феодал. Тоест, госпожа Цачева е била много сериозна фигура в БКП. Вижте какво определение дава самия Методи Андреев преди година, преди да стане депутат от ГЕРБ, за партийните секретари. С кой ги сравнява? Откъде на къде партийните секретари ще бъдат игнорирани за сметка на агентурата? Значи, след като ги слагаме на тезгяха, слагаме всички. Съгласен ли сте, господин Андреев? Има ли разлика между партийен секретар и агент? Морално никаква. Значи, един е работил открито за тоталитарния слой, другия е работил с прикритие. Е сега, господин Андреев, при него каква е моралната разлика от тази на госпожа Цецка Данговска, бивша партийна секретарка? Къде е неговия антикомунизъм? Защо я защитава? Виждате ли, че всичко е общо взето по сметка. Целта е общо взето на тая кампанийност в момента е да се разрушат българските служби, да се обявят за комунистически, както на времето същите тези разграбваха построеното от българите
по време на комунизма, от българите построеното, а не от партийните секретарки, като госпожа Данговска или като Роско, който там с неговите колеги са писали доноси за свои студенти. Те откраднаха построеното от българите, понеже било лошо, понеже било от комунизма. Е, това е мисълта на цялата кампанийност. Борят се срещу лошия комунизъм. Кои? Най-големите партийни величия. Наистина, голям цинизъм. И сега вече да стигнем до интернационала и българската история, защото господин Методи Андреев ни преподаваше в парламента и един вид по история. Вижте какво мисли за геноцида над българите. А иначе по отношение за геноцида, аз смятам, че нашето българско национално самочувствие, нашето общество е превъзмогнало и е приело това нещо. Ние живеем българи и турци съвместно и смятам, че това ровене в раната е излишно. А не живеем ние... комунисти и антикомунисти също заедно? Не е точно така. Значи не е точно така. Имайте предвид, че тук става въпрос за верски геноцид. Докато след 9 септември става въпрос за геноцид на християни спрямо християни. Политически геноцид. Значи има разлика между политическия геноцид и верския геноцид. И верските изстъпления, които тогава се правили. Това е било всъщност блъсъка на два свята. Знам даже как да коментираш такова нещо. Има разлика между верски геноцид и между този, който се случва според него по време на комунизма. Има разлика. Дали е геноцид, господин Андреев? Само, че техният интернационал, неолибералния интернационал, не онзи стария, подменя българската история. Ако едно време, примерно, са подменяли историята, като са ни наричали славяни, а ние не сме. Ние сме си били тук преди всякакви славяни, всъщност тракиите, това сме ние. Ако преди това е било просто невинното пренаписване на историята, днес ни пренаписват абсолютно всичко като история, защото интернационала не позволява да се каже, че над българите е извършван геноцид в Османската империя, понеже ще по някакъв начин ще обидим нашите такива колеги в НАТО, Турция и наши съседки. Съседката ни, начало на която в момента е неосманист, обаче това не им пречи на българските власти. Ходят да се ръкуват с него, да го целуват. Най-малкото в управлението в момента имаме една такава крайно неосманистка партия, като нагласа, говоря за тази на Касим Дал. Виждате ли, не ги е срам и пренаписват българската история. Не е същия геноцид. Затова не искат да го признаят. Между другото, припомня ви, госпожа Данговска и нейните колеги отхвърляха това предложение да се признае българския геноцид в рамките на Османската империя. Още при предишното си управление. Защото Атака всеки парламент вкарва предложение да се признае геноцида над българите, да се признае геноцида над арменците. Не, това се отхвърля, това не се е случило. Чухте го онзи ден този Карадайъ от ДПС какво казваше. Това са си ваши интерпретации. Тия неща не се признават. Ние почитаме Холокоста и почваме да си търсим пък и нещо, което се е случило в комунизма. Там да търсим геноцида, да търсим жертвите и кой ги търси тези жертви? Някакви бивши комунисти. Разбирате ли? Това е тотално грозно пренаписване на историята. Сега обаче минаваме към една друга тема, защото буквално преди седмици този парламент, всъщност пореден парламент, отхвърли предложение на партия Атака за това язовирите вече да се менажират, да се управляват от държавата. Защото виждаме, че при всеки пороен дъжд населението почва да се дави. И Атака внесе такова предложение. Язовирите да се върнат в ръцете на държавата, за да не се случват такива трагедии. То пак беше отхвърлено, между другото. В предишния парламент беше отхвърлено и в по-предишния, който пак беше под шапката на ГЕРБ. Вижте какво каза Венцислав Лаков, народен представител от Атака в 41-то и 42-то народно събрание. Господин Лаков, отново наводнения в страната, отново жертви, какво се случва? България отново е потопена и това за пореден път доказва, че управляващите не могат да се справят с управлението. Нищо странно няма в това, че при една топла зима и че при повече валежи реките преливат, язовирите преливат. Тъжното е, че има вече жертви и те са доста след поредните наводнения.
но очевидно тази тенденция ще продължава, докато не се вземе държавническо решение по въпроса с наводнението. Сорната министърка казва, че трябва да свикваме, че това са природни аномалии с градус и половина с увеличили температурите в България. Сорната министърка по-скоро трябва да си подаде оставката, а не да ни убеждава, че е нормално да бъдем заливани, да бъдем давени буквално, заради безхаберието на държавата. Атака още от 2012 година води последователна политика и нашата теза е, че всички водоеми в страната трябва да бъдат удържавени. В момента ситуацията е в пълен хаос. Има общински язовири, има държавни язовири, има и такива, които са отдадени под аренда и никой не знае нито броя им, нито стопанисването им. Така че се получава една колективна безотговорност. Аз лично бях свидетел по време на наводненията в Мизи. Опитах се да уточня нещата в област Враца. Оказах, че там са над 140 язовира, но така и не стана ясно, чии са те и кой отговаря за тях. И се получава един порочен кръг, защото, примерно, кмета на едно село получава общински язовир, но той не получава средства, за да го поддържа и да се грижи за него. Така че това става едно опасно съоръжение. А смисълът на язовирите е да поемат тези високи води и да предотвратяват трагедиите, като тази, която стана сега през тези дни. Очевидно няма нито политическа воля, нито желание да се реши този проблем, да се изчистят нещата и да бъдат поставени под контрол в крайна сметка. Същото е и с речните корита и почистването им. Предписват се мерки за почистване на речните корита, но на практика не се отпускат средства. Така че държавата трябва да влезе в ролята си и да поеме организацията и действията, така че да няма наводнение. Уви, за съжаление, в сегашните управляващи няма такова желание. В тях няма и желание да удържавят частните язовири, които са дадени на концесия. Буквално преди седмици отново отвалиха подобно предложение на Атака. Какъв е проблема пък с частните? Проблема е, че те са дадени под аренда и частникът гони своята печалба. По тая причина той не изпълнява предписанията, които са да има една трета свободен обем. Обемите са обикновено 80-90%. Че и повече процента запълнени в тези язовири под аренда. И в резултат на това при всеки един дъжд те преливат. На крачка сме и на косъм от повторение на трагедията, като в тази в село Бисер. В същото време частника няма интерес да инвестира в този водомен и голяма част от язовирите са с повредени изпускателни клапани, дали нарочно, дали от времето, но един такъв клапан струва от порядъка на 25-30 хиляди лева и никой арендатор не би искал да прави такава инвестиция, защото може да мине и без нея. Затова се случват трагедии като сегашните и наводнения, които съсипват живота на стотици, на хиляди хора българи. Тогава, щом казвате, че общините не могат да стопанисват, държавата не се интересува, частниците също са безхаберни по отношение на стопанисването на тези язовири. Какво е решението? Решението е пълно удържавяване на всички водоеми и създаване на единен орган, който да контролира водните нива в язовирите. Дали това ще бъде към басейнова дирекция, дали към напоителни системи, дали ще се създаде някаква нова структура. Това няма никакво значение. Важното е, че трябва да се изчисти въпроса с собствеността и държавата да влезе в правата си, да управлява и да контролира състоянието на тези водоеми. В противен случай, наистина, наводненията ще продължат, ще има още жертви, ще има още страдания, ще има още разрушения. Това е решението на въпроса. За съжаление, още веднъж ще се върнем, от 2012 година го предлагаме и никаква чуваемост от страна на управляващите. Ма защо? Имате ли някакъв отговор? Да не би да имат някакви интереси или нещо, да стопанисват? Очевидно имат някакви интереси и по места, пък и на държавно ниво, защото арендаторите, знаете, до голяма степен са техни хора. Очевидно се пълнат черни партийни каси с печалби. Очевидно е, че след като са техни хора, няма как да бъдат заставени да изпълняват препоръките и предписанията на съответните органи. И нещата са безхаберни и изоставени. Същата е ролята и на кметовете, които оставени без средства, няма как да се борят с почистването на речни корита и с въобще изчистването на този проблем. Няма да се решат нещата, докато не се
сложи силна държавна намеса, която да постави под контрол цялата ситуация. Сега, уважаеми зрители, сте вие на ход. Пускаме телефоните за връзка с студио. Познати ли телефон всъщност? 0882-100-110. През това време искам да ви прочета една тревожна новина буквално от последните минути. Пропадна мостът в село Кантарджиево. Това е новина от Блиц. Преливащи язовири се наводнили селата в района. Пропаднал е мостът. Проблематични са и селата в района на Крумово, Радово и Ботево, където също има много голямо количество вода. Виждаме отстрани пък новината, още по темата, че язовир Цаново е започнал да прелива и евакуират три села. Та язовирите, които преливат, са наводнили къщи в тези населени места между селата Засмяно и Водица. Пътят също е бил прекъснат. На този етап е възобновен, но има много големи проблеми с асфалтовата настилка и моста между двете населени места. Мостът е здрав, но асфалтът е изчезнал. Наводнение има и в село Куманово. Прекъснати от дерето са били няколко моста. Наводнени къщи има и в село Водица. Тази сутрин бедственото положение в община Аксаково е отменено. В населените места няма повишаване на нивото на водата. Първият зрител за тази вечер. Здравейте. Ало, добър вечер. Добър вечер. Господин Николов, така просто слушам и се ядосвам. Може ли другарят Тодор Живков ги изучи и ги пратиха в това да завършат висшето си образование? И говореха колко е било е капитализъм, говореше колко тук е творби комунисти да станат първи капиталисти. Не може. Те планят, кой ги изучи? Тогава е Тодор Живков. И сега се бият в гърдите. Колко е бил, сега говорят, колко комунизъм е лош и колко и така нататък. Това са национални предатели. Тия национални предатели трябва да бъдат съдени, както Утепаха Чушевско и Елена Чушевско, до стената трябва да има закон смъртно наказание. Просто се ядосвам и просто как промиват мозъците на хората. Аз съм бесен и не мога да ги напиши. Разбрах ви и разбирам защо сте ядосан. Благодаря за вашето обаждане. Дори този най-големият демократ Иван Костов и ми да, той пак е защищавал марксизма. Със сигурност попадали на неговите трудове. На нов зрител имаме. Добър вечер. Здравейте, чуваме ли се? Добър вечер. Добър вечер. Ами, сега по повод темата за комунистите, за първия си, за партийния секретар Цецка Чачева, да, или Цецка Данговска. Ами да ви кажа, при комунизма там не можеше да се прави каквото си прави сега. Това е първото, което. И затова ще стане и шахок комунизма, защото там все пак имаше ред, имаше дисциплина, никой нямаше да оставя да се развява кончето или да влага там на държавни пари по 60 000 за ремонти на апартаменти и така нататък. Да. По отношение на наводненията, наскоро аз тук следях, така следя статистиката, понеже гледам Алфа, колко язовири има, които не са доказани, или т.е. не са знаят кои са собствениците, или там кой ги притежава, кои са арендаторите. Ами една проста сметка или една просто, или прост пример ще ви дам. Вземете една бъдичка, тръгнете по тези язовири и когато отидете там, когато дойде някой да ви каже 10 лева тук за риболова, тогава ще разберете кой ги стопаниса и кой не ги стопаниса. Да. И накрая имам едно предложение, искам да изкажа един апел към господин Волен Сидеров. Нека от сега или поне от близката седмица да се започне една подготовка за митинга на 3 март, за националния празник на държавата, както всяко година се събираме в София. Нека всички излъгани патриоти, националисти от тези псевдопартии, които влезаха в парламента там в четворната коалиция, да се съберем в София, да набидат колко сме и бъдете сигурен, че народа може да свали това правителство и да предизвика предсрочни избори. Всичко зависи от самите нас. Значи, когато отидем в София, когато се види колко сме, много сме, наистина ще бъдем много, аз съм убеден в това, ние може не да си тръгваме на след 2 или 3 или 5 часа,
а да остане да блокираме цяла София и тогава всички софиянци просто няма къде какво да направят. Разбрах вашата идея. Благодаря за това обаждане, тъй като просрочихме времето. Затова ви прекъснах. Утре вече ще пусне малко повече зрители. Иначе прав сте. И това е начин да се покаже, че не ги искаме тези на власт. Те не само патриотите влязоха, лъжики българите, че са националисти. И ББЦ го направи абсолютно същото. Тоест, с нашите тези влязоха доста хора, но ги видяхте. Веднага се отрекоха от всичко патриотично и започнаха да действат в слуга на Борисов и на Ердоган. Особено тези дни много обслужват техния така господар от Турция. Виждате какво правят с военното разузнаване. Иначе сега към края на предаването ще преминем към новата ни рубрика на тротуара. Уважаеми зрители, този уикенд в Перник се проведе 24-тия международен фестивал за маскарадни игри Сурва 2015. Вижте повече. Сурва е най-голямото в България и на Балканите събитие на традиционни народни игри и обичай с маски. Фестивалът се организира от 1966 година. От 1985 има статут на международен. В него участват около 5000 души в над 90 маскарадни групи от всички етнографски райони на България и гости от Европа, Азия и Африка. По време на фестивала се организира и научна конференция, посветена на маската и маскирането. От 2008 година обикновено се провежда в последната събота и неделя на месец януари. В дефилето тази година участие взеха 5255 маскирани от 82 групи. 4923 участници от цялата страна показаха маскарадната традиция на регионите и селищата си. Сред тях дефилираха и представителни групи от Словакия, Сърбия, Италия, Словения, Македония, Холандия, Румъния, Гърция, Индонезия и Палестина. Два дни най-значимият маскараден фестивал в страната и на Балканите показа като на длан пред очакваната публика от 100 000 зрители, пазената от българския род хилядолетна традиция с надежда за по-добри времена и за берекет. Фестивала е моята слабост в Перник. От дете участвам аз на него. За огромно съжаление тази година аз няма да участвам с моята група, но пък има много колеги, много приятели, ръководители на групи, които участват. Ами какво да кажа, ще се повторя, защото съм го казвал много пъти, но по-добър от Пернишкия фестивал няма. Тук в рамките на 3 дни всичко играе, пее, звънци, маски, багри. Ние сме тук традиционалисти суровакари, суроваскаре, както го казваме при нас. Така че не случайно аз съм тук днеска, защото не мога да не остана безпристрастен към тази традиция. И съм тук, за да видя моите колеги как са се подготвили през цялата година. Верни помощници на тази вяра са страховитите маски и ликове, хилядите звънци, чанове и хлопатари. Народният обичай Сурва е вписан през 2012 година като живо човешко съкровище в националната листа на нематериалното културно наследство. Обичаят Сурва е водещ сред българските кандидатури и за световната листа на ЮНЕСКО за нематериално наследство на човечеството. Това беше всичко от нас за тази вечер, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Алфа. След малко започва сериалът Дивото зове. На нас може да ни пишете във Facebook страницата ни на Жълтите павета, както и на имейл адрес paveta@alfatv.bg. От мен, от името на целия екип, ви желая приятна вечер.